Ей хора, имам да ви казвам няколко думи. Идва лято, всеки иска да си почива. Постоянно ми се обаждат хора и ме питат: абе Иване, кажи къде си оставяме кучето. Кажи къде си оставяме кучето. Абе Ванка, можеш ли да минеш да сипеш на котката храна? Да, идва момента, в който трябва да поговорим и за хотелите за кучета и котки. Темата е сложна, защото те са много и ние трябва да имаме безпаметно доверие на хората, на които поверяваме нашите най-любими същества, макар дори да е за ден, два, три или повече в някои случаи. Аз не мога да обхвана цялата тема за всички хотели, затова ще дойда при човека, на когото аз лично се доверявам и се доверявам на него, защото го познавам от преди да започне ето това прекрасно място. Той се допита до мен за няколко съвета и с радост разбирам, че той е постигнал нещо, което аз също имах като мечта. Затова сега ще поговоря с моя приятел Светлю от хотел за кучета Шаро и Маца. Здравей! Здрасти, Ванка! Казвам ти просто здравей, защото нашето познанство е прекрасно. Случи се случайно и няма случайни неща. Много преди това, този рай, така ще го наричам, този рай да бъде осъществен и ако трябва да съм честен, бях малко скептичен към те, признавам си го, откровенно, но ти успя. Ти успя и ще го кажа трети път, ти успя. Благодаря ти. Аз вече те познавам и те чувствам близък приятел, но ще те помоля и ти да кажеш няколко думи за себе си на нашите зрители. Да започнем от това. Кой си ти? Как се казваш? Казвам се Светлю Ангелов. Последните над 25 години работя в сферата на търговия, хотелиерство. Всеки ден работя с хора, с проблеми, с решения. И последните две големи неща, които правя, са свързани с един хотел за домашни любимци, където моите гости всеки ден могат да се наслаждават на много близко, много топло отношение и паралелно с това аз съм преподавател в един от университета в София. Нещо, което няма нищо общо с домашните любимци, но пък е... Може би само така си мислиш. Само така си мисля. Може би само така си мисля, да. Това правя в момента. Това е нещо, което започнах преди една година, както ти знаеш. Ти беше тук още, когато се наливаха основите, както се казва. Да, и пак признавам, бях леко скептичен и вече супер приятно изненадвам от това, което се е получило в един, ще го кажа, почти завършен вид, защото знам, че ти няма да спреш да го развиваш това нещо, а то ще върви още напред и нагоре, макар че в момента аз съм в рай. Разкажи ми за мястото. Това е хотел, който се намира в центъра на София, в непосредствена близост до Централна гара и Централна автогара. Намира се на територията на бивши складови помещения, към които е имало административна част и това ми се стори много добър начин да направя хотел, който от една страна да бъде много близо до собствениците на домашни любимци и да не трябва да пътуват далече. Да. Второто, което е близо е до гарата, ако трябва все пак някой да пътува, може минавайки да си остави домашния любимец и прибирайки се да си го вземе. Както имаме най-малко наши гости, които точно по този начин постъпват. Хотела е с капацитет около 60 места за настаняване, което го прави един от най-големите хотели, да не кажа и най-големия. И го прави уоу! Да, в София и в България. Това, което е интересно да се каже, е неговото име. Оттам щях да те върна в тази. Казва се Шаро и Маца. Защо Шаро и Маца? Ами защото е весело, защото е свързано с моето детство. Аз съм вече едно пораснало момче на 50 и няколко, но си спомням за Шаро и за Маца и детските книжки и те са позиционирани в съзнанието ми като нещо много мило, много добро. И това е и моето отношение към домашните любимци, затова направих този хотел. Да, интересно е, че човек като теб, прагматичен,
изучен и всичко станало дълги години в сферата на маркетинг, търговия, бизнес и всичко. Изведнъж си отваря сърцето и прави една приказка. Една приказка, където веднага ти го казвам от гледна точка, много често хората ме питат, къде си остава кучето, ама там спокойно ли, там сигурно ли. Ти поиска съвети и от мен, със сигурност си изчел доста. И това е едно от малките места, които е издържало всичките там изисквания, пожарна безопасност, ама до всеки детайл. Може ли да ми разкажеш повече за този процес на създаване? Да. Защото крайният резултат, тук влизаш и кажеш, вау, окей, крайният резултат е супер. В момента сме в градинката. Има си клечици, има си панички, има цветенца на трупчета. В смисъл, в приказката сме. Но мен ми е интересен процесът. Всеки може да види крайния резултат, да каже, каква хубава къща. Ама как си налял основите, както каза, ти изградил всяка стена по стена, стъпчица по стъпчица. Идеята, първо може би трябва да започна от това как дойде идеята. Оттам е най-интересно. Как идеята взе приоритет, тъй като идеята и въобще желанието да имам домашни любимици, да се грижа за домашни любимец е съпътствало целия ми живот. Аз съм имал домашни любимци, кучета, които съм гледал като дете, като младеж, като по-зрял човек. Но ангажираността ми до скоро не позволяваше да отдам наистина цялото си време и по-голяма част от времето си на тях. Докато не дойде един момент, в който човек си дава равносметка на това, което е постигнал, на това, което иска да направи напред във времето и взима решение. Моето решение се готвеше в съзнанието ми дълго време и просто оцели подходящия момент да взема решение да направя хотел с домашни любимци. Беше не толкова импулсивно, колкото добре и дълго обмислено от мен решение, въпреки че нямам опит с професионална грижа за домашни любимци. Ето казахте, че едното има общо с другото, защото прагматичният ти ум е направил така, че всичко да бъде съвършенство. Иначе всеки можеш много лесно да се литнеш. Искам. Ще направя един хотел за кучета. Ще печатам кинти тук, това. Но тук става дума за един човек, който е съчетал личното си собствено желание и трепета към домашните любимци, с това да им осигури. Реално ти гледаш животинките, няма да казвам само кучета, защото има и доста котета. Както би гледал твоето. Да, категорично. Да. Категорично. И точно това място носи тази енергия. Срещна се и с много трудности. Да, целият път до този момент е трудност след трудност, честно казано. И факта, че тухличка след тухличка вече го виждам първо контурите, след това малко по-конкретно и най-накрая вече в относително завършен вид, ми даваше така мотивация да продължа и да стигна до тук. В момента имаме изцяло 100% функциониращ хотел, който има 2 секции за кучета и 1 секция за котки. Оказа се, че... Извинявам се, ако искаш да кажеш нещо. Оказа се, че човек, когато е мотивиран, когато има, освен мотивацията да гледа напред във времето и да постигне нещо, има и така един вътрешен порив, вътрешен плам, който гори, успява да постигне това, което си е начертал, макар или по-скоро въпреки трудностите, които и днес продължават, няма да те лъжа. То без трудности няма как. Да, и дори в момента съм в търсене на хора, които биха работили заедно с мен, биха помагали да се развие на следващото ниво, тъй като аз приемам развитието на хотела на няколко нива. Първо да се изгради, второ да посрещне първите си гости, те да повторят, да разкажат на други и тогава едва да се превърне в бранд, истински бранд. Да. Ценното. Ако трябва да отделиме или по-скоро да разграничиме в 2 посоки, едното е това, което сме направили, това, което съм направил като хотел, и другото е бранда Шаро и Маца, смятам, че хотел е изграден и от тук нататък трябва да се развива бранда Шаро и Маца. Защото Шаро и Маца са действително, хотел е символ на отлична грижа, на топло отношение и на много лай и мялкане. Да, малко ми изпреварваш въпросите, не че съм си ги написал или нещо такова, но да, изпревари ми въпроса. Дали ти трябват хора, защото аз с удоволствие бих работил тук на такова място, което е просто чудесно. И по другия въпрос, първо се работи за името, после името работи за теб.
Но тук и това, което в момента виждам в тези две муцуни тук, е тотален релакс. Да, това е състояние на духа като че ли. Казвам ти го като човек, който е фанатично настроен към кучето си. Най-вероятно и 99% от зрителите ни са така. Трябва да имаш адски много доверие на човека, на който те посветиш животинчето си, да не трепериш във всеки, да можеш да се насладиш на един плаж, дет се вика, без постоянно да подскачаш, да звъниш на леля си. Какво стана, нахранили го, има ли достатъчно вода и така нататък. Самия аз съм се срещал доста такива трудности и съм се лишавал от много почивки, но това е едно място, което освен чудесно за нашите домашни любимци, ни дава възможност да се насладим. Лято е, идва, хората тръгват на почивки и ето, че има къде. Аз ще ти пожелая да вървиш напред и нагоре, въпреки че за мен си се самонадскочил от това, което говорихме в началото. Да. Нещо, което искам да споделя с теб. Ти беше с мен още в самото начало, когато нямаше стени, когато си говорихме тук ще е това, там ще е онова. Да. И искам да ти изкажа искрена благодарност за това, че дойде, за това, че видя, за това, че посъветва, сподели и десетките пъти, когато след това сме говорили, сме обсъждали предизвикателства, които аз имам, съветите, които ти си ми давал. Безкрайна благодарност. Честно казвам, ти си част от този екип, така или иначе. Аз вече силно те препоръчвам. Да. Аз минах по трънлив път и ще споделя с нашите зрители, че още в началото на моето, така да го кажем, то не е кариера, но развитие като човек, който се занимава с кучета, аз опитах и ето, че при мен не се получи. Тоест не всеки може да го направи. Затова ти казах, че има много трудности, т.е. те попитах за тях, защото да се построи това нещо е адски трудно. Аз съм опитвал и ето аз не съм успял в нещо, в което ти успя. Аз съм сигурен, че причината да не си успял тогава е липсата на информация. Днешно време има море от информация, това море просто ни обгръща и ни облива. Но трябва да можеш да отсяваш полезната от неполезната, нали? Иначе всеки може да чукне вече изкуствен интелект, има, всеки помага. И, когато го правихме, изкуствен интелект беше, може би, на прага да бъде лансиран, нека така да го кажем, така че моята информация е взета преди всичко от разговори с хора, които имат домашни любимци, от разговори и въпроси от сорта на ти как предпочиташ, за тебе кое е важно и стигна до някакво извода. Първо, безопасност, второ, грижа, чисто нормална човешка грижа, такава каквато полагаме за любимите същества. Всяко едно от домашните любимци, които са мои гости, е фаворит в семейството си, то е обичано, то е ценено и оттам проистича и начинът, по който човек трябва да се грижи за тях. Тоест той за теб става фаворит. Това е естествено продължение на това, което то получава като грижа и като отношение в дома си. И не може да бъде по друг начин, ако човек иска да работи в такава сфера, в която оказва съдействие. Някои хора получават удовлетворение от това, че успяват да накарат други хора да се чувстват добре и спокойно. Така че мисля, че знаеш много добре за какво говоря. Да. Безопасност, грижа, кое е третото? Всеотдайност. Постоянство, да. Постоянство. И тук вече идва, така да се каже, предизвикателството за хора, които трябва да извървят пътя. Много хора точно тук се спъват. Постоянството е по-силно от таланта. Нека така да го кажем. 99% труд, 1% талант. При актьорите въжи. Постоянството е нещо, което може да те възвиши, да те издигне, предполагам, може и да съдейства за това да не успееш. Така че аз всеки ден работя върху това да съм по-постоянен. Всеки ден ми е трудно, нормално е да е трудно като че ли, но се боря всеки ден с това да мога да им дам, да могат да както виждаш, лежат, релаксират, чувстват се добре и собственика си го взима след това и го вижда това нещо. Аз наистина се чувствам при теб като на гости. В смисъл, поканил си ме, не случайно си оставих и кафенцето и водичката. Тук имаме атрибути за кученце. Да. Много ти благодаря за това прекрасно интервю
Аз лично се отнасям със страхотно доверие към този човек и към хотел за Благодаря ти. кучета Шаро и Маца. Шаро и Маца. Благодаря Лесно ти, се Иван. намира, аз ще изпиша, ще оставя линк. Мястото е удобно, всичко е тип-топ. Супер, благодаря много. Благодаря. Предаването се излъчва С любезното съдействие на нашите партньори.